направят ли ви бръчките и отпуснатата кожа да изглеждате по-възрастни, отколкото всъщност сте? Имате ли белези и изгаряния, които ви карат да се чувствате потиснати, а за червени белези по лицето, от които се притеснявате? Вече има едно революционно откритие, което се грижи за вашата кожа. То е съставено от естествен екстракт от охлюв, за да ви донесе феноменални регенериращи резултати. Представяме ви New Today – козметичен крем, който може да се справи с всички недостатъци по вашата кожа за постигането на красива, изчистена кожа без никакви петна, дълбоки бръчки, мимически линии, петна причинени от слънцето. Всички те ще бъдат премахнати. Проблемната кожа, страдаща от зачервявания и белези, сега вече ще се превърне в гладка и нежна. Всъщност, за тази невероятна иновация в продуктите, които се грижат за кожата, стои мъничкият охлюв и уникалната естествена съставка – Allantoin, използвана от охлювите за възстановяване на тяхната черупка. Тази съставка е използвана и преработена за оказване на същия регенериращ ефект и върху човешката кожа. Компанията Wellform е успяла да извърши целия процес от извличането на естествената полезна съставка от охлювите и преработването й, като е създала един забележителен регенериращ крем. Невероятният крем с екстракт от охлюв New Today притежава и други полезни съставки, включително колаген и еластин за заздравяване на вашата кожа и гликолна киселина за премахване на мъртвите клетки по кожата, за придобиване на свеж, нов външен вид. Погледнете само, мимическите линии около очите ги няма. Отпуснатата кожа вече е свежа, гладка и подмладена. Петната, причинени от слънцето, са почти заличени. Помага дори при белези от наранявания, изгаряния и стрии. Не отлагайте повече и се убедете в невероятното действие на екстракта от охлюви. Подарете си красива, гладка и нежна кожа. Обадете се на телефон 915-25 и поръчайте New Today на невероятната цена от 69 лева. Възползвайте се от това изключително предложение на Telestar Direct Marketing.